do mene, Alex P, koji to esas? Sine mi. Kako je golam? Dani P. Dani P? 5 godinki je. Дали нещо ще каже? От 5 годишен чист българин, телец. Ще кажеш ли нещо на път? Благодаря. Целува на микрофона, обича го. Той е love man, като мене. Той слуша ли твоите песни? Знае ли всъщност, осъзнава ли, че баща му е популярен на рапър или просто си е тати за него? По-скоро аз осъзнавам, че имам дете вече и музиката ми е осъзната, иначе той не знам какво осъзнава. Знае, че баща му прави някакви неща, ама и се кефи на много от хората, които са тук, ние затова сме тук. Така ли, на кой се кефи най-много? Ами първо видя DJ Дончо и вика, искам при DJ Дончо и аз... DJ Дончо е не толкова известен, сравнение първо с Дара, примерно. Так, това е така, брат, обаче тия... тия имена като DJ Дончо, специално DJ Дончо, за мен е един от най-добрите DJ в България. Много добър приятел мой, аз работя много добре с него. Но трябва да се ценят и тия хора, които плейват музика, защото без тях няма да има Дара, няма да има Мара, няма да има Тара. Факт, така е, така е. Ти какво направи с музиката, бе? Скоро май не си изкарвал нищо. Колко скоро? Сторито е от ноември месец. Имам три неща. Ако ти бълваш музика като мен и ти се колебаеш, се чуеш кое да изкараш. Работиме много, работиме с много хора, много готини хора в България има за работа още. Работа със Светлю Къстев, имам три неща, които само от него се колеба за три неща. Ето е Тита. Тита, виж Тита, тати. Светлю Къстев, мой много близък приятел, много го обичаме, много талантлив. В асансьора му един път. В асансьора, да, много го обичам Светлю. Талантлив ли е това, че горе-долу? Много е готин, да. Горе-долу, ама не е много добър. Ми аз искам повече от него, аз винаги искам повече от хората, с които работя, така че той ще става все по-талантлив, предполагам, докато работи с мене. Финално, кога да очакваме от тебе някакво парче? Очаквайте скоро, защото имаме наистина три неща само със Светлю, които чакам. И със сигурност скоро ще има нещо ново. Мерси много.